Здравейте, гвардейци! Отлично отговаряте! За цялата славна 108 годишна история българските военновъздушни сили винаги са били носител на националната гордост и на националните добродетели. Винаги са били израз на патриотизъм, народолюбие, на новаторство и прогрес. България има определено нужда от най-малко 16 нови изтребители. Но на военната авиация трябва да се гледа като средство за отстояване на националния интерес и за гарантиране на националната сигурност. Едно от нещата, с които българите могат да се похвалят пред света, че ние сме първите в Европа, които използват авиацията за бойни цели. Балканската война, обсадата на Одрин. И от тук следва и цялата славна традиция на нашата авиация. Въпреки трудностите, които сме имали след Първата световна война, когато ни забраняват да имаме авиация, ние продължаваме да обучаваме пилоти. Въпреки трудностите и след Втората световна война, въпреки трудностите и след 90-те години, когато поголовно се режеше и унищожаваше авиацията, мисля, че авиацията последните няколко години започва да се изправя на крака. Не само заради това, че сключихме сделка за закупуване на ескадрила F-16 Блок 70, като първите 8 вече са платени, а и за това, че бяха отделени достатъчно средства през тези 3 години и половина за ремонт и поддръжка на съществуващите летателни платформи. Новата техника, която ще бъде приета на въоръжение и нейното пълноценно използване е основна задача за мен. Разбирате, че това са задачи, които не се решават с емоция и с други неща. Решават се с много разум, с точни разчети и за нас е много важен крайният резултат. А крайният резултат е боеспособен самолет, който е интегриран в системата за национална отбрана и е съвместим с съюзните сили.